Ами ето нещо, за което да се замислим. Точно в този момент, докато слушате това, във всяка една клетка на тялото ни протича един тих процес. Процесът на стареене. И веднага изниква въпросът. Ами ако можехме да го забавим, и то не как да е, а като използваме откритията на някои от най-големите умове в науката, носители на Нобелова награда. Това всъщност е ключовия въпрос, нали така? Защото, вижте, науката днес вече може да измери този процес. И истината е, че отговорът може да се окаже, не съвсем приятен за всеки от нас. Хубавото обаче е, че решението не се крие в някакви супер скъпи и недостъпни процедури. Не, то е вкоренено в истинска, революционна и абсолютно достоверна наука. Наука, зад която стоят цели 3 Нобелови награди. Добре, значи, ето какъв е планът. Първо ще разгледаме науката зад стареенето на клетките. Ще минем през откритията на 3 ключови Нобелови лауреати. Първо, защитата на ДНК с доктор Блакбърн, после ще видим как доктор Осуми ни учи на клетъчно почистване и накрая фабриките за протеини с доктор Рамакришнан. И черешката на тортата ще съберем всичко това в един лесен за следване ежедневен план. И така, първата ни спирка – работата на доктор Елизабет Блакбърн. Тя е жената, която заедно с нейните колеги спечели Нобелова награда през 2009. Защо? Защото открива нещо наистина фундаментално. Един вид биологичен часовник, който тиктака, да, във всяка една наша клетка. И ключът към цялото това откритие се крие в една мъничка, но изключително важна структура, наречена теломер. Какво прави тя? Най-просто казано, тя е като защитна капачка на края на нашата ДНК. И при всяко деление на клетката, тази капачка лекичко се скъсява. Логиката е съвсем проста. Колкото по-дълги са тези теломери, толкова по-млади и здрави са нашите клетки. Тази аналогия с връзките за обувки е просто брилянтна, защото обяснява всичко перфектно. Нали се сещате какво става, като се развали пластмасовия накрайник? Връзката започва да се разнишва и става безполезна. Абсолютно същото се случва и с нашата ДНК, когато тези защитни капачки, теломерите, се износят прекалено много. Клетките просто спират да работят както трябва, остаряват и в крайна сметка умират. И ето тук идва истинската революция в цялата тази история. Защото, вижте, не говорим просто за забавяне на процеса. Не, проучванията показват нещо много по-вълнуващо. Оказва се, че с правилните промени в начина на живот, дължината на теломерите може не просто да се запази, а реално да се увеличи. Точно така, те могат да пораснат отново, което на практика означава, че можем да обърнем процеса на стареене на клетъчно ниво. Добре но какво означава това в кухнята? Какво да сложим в чинията си? Много е просто. Означава, че определени храни буквално ни дават инструментите, с които да защитим тези ДНК шапчици. Да вземем омега-3 масните киселини. Те са като вътрешен противовъзпалителен крем, който успокоява процесите, увреждащи теломерите. А пък антиоксидантите от плодове и зеленчуците. Те са нашата лична армия, която се бори с свободните радикали. Едни от основните виновници за скъсяването на теломерите. Защитата на ДНК е супер важна. Абсолютно. Но това е само едната страна на монетата. Защото, какво правим с клетките, които вече са дали фира? Които са увредени? И точно тук се намесва гениалното откритие на доктор Йошинори Осуми, за което той печели Нобелова награда през 2016. Той разкрива, че тялото ни си има собствена, вградена система за рециклиране. Един вид екип за клетъчно почистване. Този процес се нарича автофагия, което от гръцки буквално означава самоизяждане. Звучи малко стряскащо, но всъщност е нещо невероятно полезно. Мислете за това като за пролет на почистване, но на клетъчно ниво. Без този процес всички повредени части, стари протеини и всякакъв друг буклук просто се трупат в клетките. А това води до възпаление и, познахте, до по-бързо стареене. И тук идва едно много важно число, което е добре да се запомни – 16 часа. Това е златния стандарт, така да се каже. Около 16 часа без храна са нужни на тялото, за да изчерпи бързите си енергийни запаси, т.е. глукозата, и да си каже: добре, няма храна отвън, време е да започнем да почистваме и рециклираме отвътре. И така, бум, включва се автофагията. И това е великото в откритието на доктор Осуми. Той доказва, че автофагията не е нещо случайно. Напротив, това е изключително интелигентен механизъм за оцеляване. Когато тялото усети липса на хранителни вещества, то не изпада в паника,
а активира тази програма, за да превърне старите и повредени части в чисто нова енергия и свежи градивни елементи. Гениално, нали? Добре, а как на практика да включим тази система за клетъчно обновяване? Има няколко много конкретни начина. Най-мощният, разбира се, е храненето в ограничен времеви прозорец. Също така помага да няма постоянно похапване между основните хранения. Движението също дава тласък на процеса. Има и някои храни, като зеления чай и броколите, например, които допълнително го подпомагат. Важното тук е постоянството. Тялото има нужда от тези редовни паузи, за да може да си свърши работата по почистването. Окей, значи вече знаем как да защитаваме ДНК и как да почистваме клетките. Какво следва? Трябва да изградим нови здрави части. И тук идва третият ни герой – доктор Венки Рамакришнан, който също е носител на Нобелова награда от 2009. Неговата работа е съсредоточена върху машините, които строят и ремонтират всичко в тялото ни. Тези машини се наричат рибозоми и те са буквално фабриките за протеини в нашите клетки. Невероятно важни са. Във всяка клетка има милиони такива фабрики, които работят денонощно. Те произвеждат протеините, нужни за абсолютно всичко, от мускулите и костини до антителата, които ни пазят от болести. И тук картинката е много ясна. Когато тези фабрики са в добро състояние и работят ефективно, тялото се възстановява бързо, имунната система е силна, всичко е наред. Но, когато започнат да западат, заради възрастта или липсата на правилните суровини, тогава започват и проблемите. Лош ремонт на клетките, слаб имунитет и като цяло ускорен упадък. И как да ги поддържаме в топ форма? Много просто. Като им даваме правилните суровини и условия за работа. Имаме нужда от качествен протеин, който е основният градивен материал. Трябва ни магнезий, който е ключов за сглобяването на самите рибозоми. Витамините от група Б пък дават енергията на тези фабрики. И разбира се, сънят и тренировките също играят огромна роля. И сега, нека направим най-важното. Да вземем цялата тази невероятна наука от 3 Нобелови лауреати, защитата, почистването и изграждането, и да я превърнем в един супер прост и лесен за следване ежедневен план. Ето един пример как може да изглежда това. Вижте колко е елегантно. Едно единствено хранене може да работи за няколко цели едновременно. Например, салатата на обяд дава хранителни вещества, които едновременно защитават теломерите и захранват рибозомите, а самото спазване на прозореца за хранене пък активира автофагията. Всичко е свързано. А ето и няколко ключови навика, които работят ръка за ръка с хранителния план. Тези 4 стъпка са абсолютно фундаментални. Те подпомагат всяка една от системите, за които говорихме досега. От защитата на ДНК-то ни до почистването и ремонта на клетките. Този цитат обобщава всичко по един брилянтен начин. Всеки път, когато сядаме да се храним, ние не просто засищаме глада си. Ние изпращаме инструкции, сигнали към нашите клетки. И тези сигнали могат да им кажат или време е за ремонт и защита, или време е да се разпадаме. И така, завършваме с този въпрос. Той ни дава огромна сила, нали? Защото ни напомня, че контрола върху здравето на нашите клетки е до голяма степен в нашите ръце. Изборите, които правим днес, буквално оформят нашето бъдеще. Ако искаш да живееш по-дълго и по-здравословно, харесай видеото и се абонирай.